Здравейте, казвам се Иван Армянов, отговарям за търговски отдел на фирмата Angra. Първо да ви кажа за какво ще ви говорим днес. Искаме да ви представим няколко неща. Едното, за което искаме да поговорим, е енергийната ефективност в сгради и по-скоро не толкова енергийната ефективност, като това, което медиите разпространяват най-често, ами една малко по-комерческа гледна точка, всъщност как можем да изкарваме пари от енергийната ефективност и да си спестяваме нашите разходи. Второто, за което искаме да ви разкажем, е технико-икономически анализ, който е хубаво да се направи във всяка една сграда. Колега ще ви разкаже за това, че за определени сгради това нещо е и задължително. Разбира се, може би най-важното е финансирането, защото като искаме да правим нещо, трябва да имаме поне някакви финанси, за да го правим, или бюджет. Ще ви представим и 4 добри практики. Едното е производствено предприятие, което наскоро завършихме, и 3 публични обекта, които всеки един от вас може да посети, когато пожелае. И накрая имаме и време за дискусия, вашите въпроси и по чаше вино да си поговорим за това как може да си помогнем едни на други. Първо искам с няколко думи да ви разкажа за фирмата Angra. Фирмата Angra е семейна фирма, създадена е преди повече от 25 години, като наследник на фирма съществува преди Втората световна война. Фирмата преди Втората световна война се е занимавала с металообработване. 89-та година се регистрира Angra като наследник на първообраза и започва да се занимава с проектиране на вентилационни, климатични и отоплителни системи. Днес имаме 2 производствени предприятия в София, отдел за развитие, монтажни бригади, търговски офиси в София, Варна и Бургас. Разбира се, освен с продажби и инсталиране, имаме и широка дистрибуторска мрежа. Освен в нашата страна, изнасяме нашата продукция в повече от 15 държави в Европа. Множество изпълнени обекти. Имаме много обекти, с които се гордееме. Мисля, че всички са такива, но като започнем от вентилацията на един апартамент, енергоспестяваща вентилация в един апартамент, мина се през вентилационни и филтриращи системи в АЕЦ Козлодуй, сградите на Министерски съвет, завод за производство на хляб на фирма Симит в София, много 5-звездни хотели, измежду които Кемпински Гранд Арена в Банско, първата сертифицирана в България пасивна детска градина. Сертифицирана от Passive House Германия, получила си сертификата и всъщност единствената оторизирана сграда с почти нулеви енергийни емисии. Локална екстракция на летище София в хангарите на Луфтханза Техник, сградите на Булбанк и обект, който наскоро завършваме, предстои това лято да бъде открит, може би всеки един от вас е минавал покрай него, небостъргача на Цариградско шосе, Капитал Форт. Първия небостъргач в България, 130 метра е висок. Опитът. Това, с което се гордеем, е опитът, защото за тези повече от 25 години ние имаме произведени различни системи, но системите с енергоспестяване, които сме произвели, обработват ежедневно над 25 милиона кубични метра въздух с ефективност между 50 и 86%. Това са едни сериозни пари, които спестяваме на инвеститорите и за тях ще си говорим след мъничко. Всъщност, за какво ще си говорим? Системите за вентилация и климатизация са нещо доста популярно, но има един момент, в който се стига до спестените пари. Ние искаме да ви покажем как може да си спестите парите. Затова ще поканя инженер Армянов, управител на фирмата Angra, който има достатъчно много опит на тази тема и ще ви разкаже вече за подробностите от тук нататък. Здравейте, дами и господа! Благодаря ви, че отделихте от времето си да посетите тази сбирка. Казвам се Юлий Армянов, инженер по топлотехника, 30 и няколко години. Както каза и колегата преди мен, ще се опитаме да ви представим енергоспестяването като възможност за правене на пари или за икономисване на пари. Така че ние ще обърнем по-малко внимание на техническите детайли и повече на това, което би трябвало да бъде интересно и за вас. В живота, когато искаме да постигнем един резултат, пред нас определено има повече от един възможен вариант.
Дали ще постигнем резултата за една, две или три години. Дали ще го направим за един, два или три лева. Дали ще го направим с един, двама или трима души. Разбира се, кой каквото и да ви приказва, накрая се стига до пари. И най-ефективен е този вариант, който стига резултата с най-малко средства. В топлотехниката резултата се нарича комфорт. Комфорта може да бъде постигнат по същия начин, с 1, 2 или 3 киловата, с 1, 2 или 3 агрегата и така нататък. Основните параметри, които характеризират комфорта, са температура, пресен свеж въздух, влажност, подвижност на въздуха или въздушни течения. Има много изследвания за влиянието на комфорта върху благоразположението и оттам върху бизнеса на хората. Представете ли си един лекар, който зъзне от студ и трябва да оперира? Или вашия финансов менеджер, който се е изпотил здраво, защото температурата е неподходяща? Явно резултата няма да бъде добър. Доказва се, че комфортният микроклимат увеличава производителността с повече от 30%. Комфортният микроклимат осигурява възможност на персонала ви да работи правилно и да постига добри резултати. Освен върху производителността на труда, микроклимата влияе върху заболеваемостта. Ясно е, че трима души, като излезат от един отбор, той почва да страда. Ясно е, освен това, че първите три дни болнични ги плаща работодателя. Тоест, това много силно влияе върху нашите финансови резултати. Ако приемем, че сте закупили или построили една сграда, която е лошо изолирана, за да постигнете температура 22 градуса вътре, вие бихте изразходвали, пример, 100 кВт. В момента, в който тази сграда е добре изолирана, с качествена дограма, вие може да постигнете същия резултат и с 30 кВт. Да, ще изразходвате едни допълнителни средства. Остава да се прецени тези средства правилно ли са изразходвани и за колко време ще си откупите капиталното вложение. Това е един въпрос, който е добре изследван. По този въпрос има добра нормативна база, правителствена политика, отпускат се средства и аз не смятам повече да ви занимавам с нещо, което е познато на всички. Изолирахме си къщата, сменихме дограмата с качествена, уплътнихме фугите и какво получихме? Получихме термос. В този термос кафето е топло, ароматно и след 12 часа. Ама в сградата, в която живеем ни, аромата вероятно не е най-приятния. Тоест, термосът трябва да бъде проветрен. Целият нормален свят е изготвил стандарти. Те са много припокриващи се. Европейски, английски, американския стандарт. България е приела европейски стандарт, който определя количеството пресен въздух на един човек обитава сградата или на един квадратен метър застроена площ на сградата. Разбрахме се, че термосът трябва да бъде проветрен. Това, което виждате, е много романтично, но за съжаление в много случаи неприложимо. Има обекти, които абсолютно забраняват естествена вентилация. Това винаги е енергоемко и много често вместо да стане хубаво, ние си вкарваме замърсение градски въздух в помещенията. Заключението е, че е необходима механична вентилация, която да филтрира въздуха, за да бъде чист. В нашите климатични условия въздуха през зимата трябва да се затопли и е добре да се охлади през лятото. Всичко това е ясно, но е свързано с разход на енергия. Оказва се, че разхода на енергия за подготовка на пресния въздух е равен или понякога превишава разхода на енергия за отопление на сградите. Тук виждате една графика, която показва немските стандарти за допустим разход на енергия на квадратен метър за строена площ. И ако 1980 година годишният
разход на енергия, допустим по немски стандарт, е бил 250 кВт на година, то сега е 5 пъти по-нисък. Червената черта показва разхода на енергия за подготовка на пресния въздух. Има един скок 2005 година, който се дължи на променените норми. Отчитайки замърсяването на околната среда, хората, които създават нормативната база, са завишили нормите за количество пресен въздух, за да се получи благоразположението в помещенията. Тоест, енергията за затопляне на въздуха в момента, ако не предприемем мерки, може да се окаже по-скъпа, отколкото енергията за отопление. Когато се използва енергията на изхвърления въздух, а той носи много енергия, за да се направи предварително подгряване на пресния въздух, това се нарича енерговъзстановяване. Включително и по нашите норми, енерговъзстановяването вече е задължително мероприятие. И в това има един много здрав икономически смисъл. Представете си, че имате една инсталация, която е евтина, но енергоемка. Нула година показва капиталното ви вложение, след което всяка година ви харчите за енергия. На 10-та година разхода ви е хикс. Когато направите инсталацията с енерговъзстановяване и започнете да използвате енергията на изхвърления въздух, вие ще похарчите едни допълнителни пари. Само че енергийните ви разходи ще спаднат. И на 10-та година разхода се очаква да бъде Y. На 3-та година, там където е пресечната точка, вие сте си възстановили капиталното вложение. И оттам нататъка заштрихованата площ показва загубените пари от инвеститора, който не е мислил правилно. Ще ви представим три възможности за проветрителна инсталация на сгради. Казах ви, задължително трябва да бъде филтриран въздуха. Разглеждам само зимен режим, т.е. вентилатора прокарва въздуха през отоплител. Поддържаме в помещението 25 градуса, използваме 100% първична енергия, след което този въздух 25 градуса го изхвърляме на връбчетата. И покрай сградата има и нещастливи летящи връбчета, които са топли цяла зима. Така се правеше 80-та година. Постепенно нещата се променят. Ако монтираме съоръжение, което отнема енергията от изхвърления въздух, и служи за предварителна подготовка на пресния въздух, това би икономисало между 45 и 60%. В случая тази вторична енергия е фиксирана на 55%, което е сравнително стандартното производство към момента. Това значи, че ползваме само 45% първична енергия. Останалата енергия я извличаме от изхвърления мръсен въздух. Продължавайки в същата насока, година след година ефективността на енерговъзстановяване се повишава. Това е световна практика, това е нещото, което и ние правим у нас. Оказва се, че в изхвърления въздух има още енергия, която не сме използвали достатъчно. В околната среда около нас има още енергия. Това са тия пари, които се разхождат покрай нас и ние трябва да се пресегнем и да ги вземем. Обърнете внимание и на енергийния център. В случая се използва само 10% първична енергия, всичко останало е от мръсен въздух и околна среда. Обърнете внимание колко малък е станал самия енергиен център. Тоест, отчитайки капиталното вложение в енерговъзстановяване, в същия момент трябва да се отчете сниженото капитално вложение в енергиен център, което до голяма степен компенсира първоначалната инвестиция. Следващата графика ви показва какво се случва през годините с тези три системи. Червеното е първата система, която ползва само първична енергия, зеленото е системата с рекуперация от 55% и синьото е система с високоефективна рекуперация. Естествено, тя е най-скъпа, а системата без рекуперация е най-евтина като капитално вложение. Но се оказва, че още на втората или на третата година евтината инсталация струва скъпо. Или най-общо казано, да си вземем парите от въздуха.
В съвременните инсталации е възможно срещу 15% първична енергия и 85% енергия, извлечени от изхвърлен въздух и околна среда, да се получи 100% полезна енергия за отопление на пресния въздух, който се подава в сградите. Едновременно с това трябва да се направи много внимателен анализ на системите за рекуперация. Трябва да се отчитат няколко основни фактора. Първия и най-важният, това е колко време работи тази система. И ще направя едно отклонение. Случвало се в нашата практика да срещаме системи, които очевидно работят 24 часа 7 дни в седмицата. По технологични причини. И тези системи са или без рекуперация, или с една рекуперация, т.е. енерговъзстановяване, което е с много нисък процент. Това значи, че много бързо разходите за енергия започват да тежат върху джоба на инвеститора. Виждали сме и другия случай. Колега проектант, който малко се е увлякал в съвременни тенденции, е направил една скъпа, съвършена система за енерговъзстановяване на заседателна зала, която се използва два пъти в седмицата за по 2 часа. Така че времето на експлоатация е най-важният фактор, който влияе върху правилното икономическо решение. Разбира се, климатичните условия на района са от значение. Макар че за България климат е сравнително еднакъв, все пак за района на Видин и на Петрич това трябва да бъде оценено. Цената на първичната енергия също е от значение. Дали тази първична енергия се получава от дизелово гориво или от пелети, това влияе върху срока на откупуване на капиталното вложение. Цената на оборудването, разходите за поддръжка са важни. Ако тази инсталация се финансира с кредит, разбира се, че и лихвите върху кредита са важни. Съществуват бонуси за енергоспестяване. Цената на вредните емисии също трябва да бъде оценена, така че към енергоспестяването трябва да се подходи разумно. Как да подходим разумно? Трябва да бъде извършен един технико-икономически анализ, който да покаже как изглежда положението в средата, в момента. Нашата сграда и нашите инсталации, къде губят енергия, колко енергия губят, какви средства трябва да бъдат предвидени, технически имам предвид, за да бъдат снижени тези разходи. И най-накрая клиента да разбере за колко време и срещу колко пари може да си коригира инсталациите и след колко време те ще се откупат на база енергоспестяване. Възможни са поне два подхода. Първият подход е когато съществува определен технически енергиен проблем. В този случай може да се покани специалист, проектант, инженер топлотехника, който отново да направи анализ. Годишният разход на енергия е такъв, новата инсталация струва толкова, срока за откупуване изглежда 2-3-5 години. Всичкото това е въпрос на едно не много сложно пресмятане. Един пример. Административна сграда към печатница. Котел на дизелово гориво, режим на работа 16 часа, цената на енергията, сезонния разход 20 000 лева за енергия. Предложението е котел на пелети с висока ефективност 94%, режима на работа естествено се запазва, цената на енергията е много различна. Сезонния разход е около 9 000 лева. Инвестицията е 14 200 лева, годишно се пестат 11 000 лева, т.е. срока за откупуване е 13 месеца, което за нашите условия значи около 2 отоплителни периода. Считайки нормален живот на една инсталация, котелна централа, поне 10 години, това значи, че след втората година този подход вече носи пари. Има възможност и за втори подход, който е по-комплексен. Собственика на сградата поръчва пълно енергийно обследване от акредитирана фирма, одитор. Отново ще получи технически и икономически показатели на съществуващото положение, принципни технически решения и едновременно с това срока на откупуване на тези капитални вложения, защото най-важното нещо на инвеститора е, след като не прави компромис
с микроклимата е за колко пари го поддържа този микроклимат. Но за това нещо ще помоля инженер Симеонов да ви разкаже, защото той представлява N-Effect, фирма специализирана в енергиен одит. Първо да благодаря на фирма Тангра, че избра точно да покани N-Effect да разкажа аз като най-представител за това какво представляват енергийните обследвания. Тъй като господин Армянов в края на презентацията си говори за технико-икономически анализ, аз бих започнал с това, че всъщност като всъщност енергийното обследване е един задълбочен технико-икономически анализ. Може така да се каже, че условно да се раздели на две части. Първата част е оценка на текущо състояние, което е по същността с един технически анализ. И втората част е оценка на мерки за подобряване на това състояние, което е един технико-икономически анализ. Включват тези етапи съвсем накратко. Започва се с оглед на обекта, измервания, изчисления, анализи, интервюта с персонала, установяване на техническите характеристики на отделните съоръжения, на отделните системи, отопление, вентилация, охлаждане, топла вода, осветление, отделните електрически уреди. Изследва се какъв е поддържания микроклимат в сградата. Когато е възможно, това се прави с измервания, когато при всички положения се използват интервюта с обитателите на тези помещения. И в крайна сметка целта е да се направи една оценка на енергийното състояние на всяка една от тези системи. Разбира се, също толкова важно е да се анализира и самата сграда като ограждащи конструкции, като стени, покрив, под и прозорци. Но тъй като разходът на енергия в сградата не зависи единствено от техническите характеристики и техническото състояние на съоръжения и уреди и така и системи, ами от това как те се експлоатират, е нужно да се направи и корекция на тая оценка с действителното потребление на енергия в сградите, а пък наредбите ни задължават да го правим с данни за 3 години назад. В крайна сметка се изготвя един енергиен баланс на сградата по видове консуматори, основни групи консуматори, които вече изброих. Така, първият етап включва още и определянето на енергийните характеристики, които се изразяват в изразходване на енергия на единица площ в годишен аспект. За да се определят, те се отчитат още, трябва да се извършат още някои корекции на направените енергийни баланси, да се приравнят към нормативна външна температура и нормативни вътрешни температури, нормативни условия за обитаване. На базата на енергийните характеристики се определя енергийния клас на сградата и съответно сградата може да бъде сертифицирана, даже не може, задължително трябва да бъде сертифицирана за енергийна ефективност като резултат от обследването. Общо взето с това приключват и наречени основен първи етап. Вторият етап включва вече оценката на подходящите енергоспестяващи мерки. Изготвя се един списък от мерки, за всяка една се прави подробно описание. Изчисляват се икономиите, които може да се постигнат на енергия. Изчисляват се съответно финансовите икономии, които може да се реализират предвид цената на вида енергия, който се спестява от тази мярка. Определя се техническият живот на мярката, разходите за ежегодните разходи за поддръжка на мярката
и се изчислява срокът на откупуване. Тъй като мерките, когато се групират заедно, в много случаи има влияние, взаимно влияние между тях, т.е. ако реализираме една мярка самостоятелно, може да получим един резултат, ако реализираме друга, друг, а пък двете заедно, ако реализираме общия резултат, няма да е сумата от резултатите, ако бяха се реализирали сами тези мерки. Заради това се прави анализ и вече на пакети от мерки. Пакетът може да включва всички мерки, може да включва различни комбинации от списъка с мерки. Като финансовия анализ, освен срока на откупуване, включва и определението на основните финансови показатели за един проект, като вътрешна норма на възвръщаемост, нетна сегашна стойност, коефициент на нетна сегашна стойност, които да послужат за взимане на управленско решение, какъв проект да се изпълни в сградата. Всъщност, основните ползи са точно резултатите от технико-икономическия анализ. Получавате едни добре описани технически решения, като всяко получавате оценка до каква степен те са финансово изгодни за вас. Получавате необходимата инвестиция по-скоро като бюджетна рамка. Разбира се, при проектиране там, където е необходимо после на мерки и изготвяне на детайлни количествени сметки, може би ще има, не може би, със сигурност ще има разлика в инвестицията, така да се каже, бюджетна рамка на проекта получавате с енергийния одит и финансовите показатели, по които може да прецените кои мерки да изберете да реализирате. Така, под черта и с въпросителен съм добавил и още една опция, с която може да бъде полезен енергийния одит. Нарочно така съм я сложил, защото не винаги може да се постигне това нещо. Има си определени законови рамки, разбира се. Сградата трябва да е построена преди 2005 година. Не може да се сертифицира производствена сграда, не може да се сертифицира сграда със сезонно предназначение. Разбира се, това, което, нали, бих казал като наше убеждение, че стимула за да се инвестира в енергийната ефективност сгради, разбира се, е спестяването на енергия и съответните разходи и подобряването на комфорта в сградата, а пък данък сгради вече е един допълнителен бонус, така да се каже. Има някои случаи, когато енергийният одит е задължителен. Това е по принцип сертифицирането на сгради е следствие на провеждане енергийни одити. Примерно, може да е необходим сертификата, когато искате да продадете сградата, защото Законът за енергийната ефективност пише, че той трябва да се предостави на новия собственик. Сега, честно казано, не съм убеден, че нотариусите винаги обръщат внимание на този текст. Но това е друга тема. Също така, сградите за обществено обслужване, които са по-големи от 500 квадратни метра разгъната застроена площ, към момента от юли месец нататък по-големи от 250 квадратни метра, са задължени да бъдат сертифицирани за енергийна ефективност. Към сградите за обществено обслужване, разбира се, спадат всичките държавни и общински сгради, но там могат да спадат и частни болници, може да там спадат хотели и търговски сгради. На този етап контролиращия орган на Агенцията по устойчиво енергийно развитие все още не активно не преследва, така да кажа, собствениците на хотели, например, дали са сертифицирали или не. Може би, защото още не са се справили с държавните и общинските сгради, но по принцип и те попадат в тази група. В последно време много често задължително да се представи енергиен одит и при кандидатстване за целево финансиране, било от безвъзмезден източник или пък от или било кредит и по оперативните програми и също с Фонда за енергийна ефективност, който е специализиран в това отношение, предполагам, че и банките
биха поискали енергиен олий, за да може да видят какви финансови резултати може да се постигнат с изпълнението на проекта за енергийна ефективност. И накрая само няколко думи за нашата организация, всъщност група от организации, първата от която е стартирала дейността си 1992 година. Изцяло работим в областта на енергийната ефективност. Консултантските поделения предлагаме енергийни одити на сгради и сертифициране на сгради, енергийни одити на промишлени системи, консултации въобще в областта на енергийната ефективност. В последните 2-3 години така работим усилено и в областта на почти нулево енергийните сгради. Това е един стандарт, който ще стане задължителен за всички нови строежи след 2020 година. Всяка страна членка на Европейския съюз трябва да го дефинира за своята страна какво точно означава почти нулево енергийна сграда. Все още официално в България не е дефинирано. Просрочили сме го този срок и ще ни наказват, но поне този път не сме единствените, ако това е някакво успокоение. Но пък за сметка на това в други страни от много отдавна има подобни стандарти. Като примерно стандарта пасивна къща, който е разработен от Passive House институт в Германия, по който има изпълнени и сертифицирани страшно много сгради в Германия, а вече прият като задължителен стандарт и в някои части от други страни, като примерно Тирол, Австрия, в Брюксел от няколко години е задължително всички сгради да се строят по стандарт пасивна къща. Тази сграда ви я показа господин Армянов в началото. Това е първата и за сега единствена сертифицирана сграда по стандарт пасивна къща в България. Това е една детска градина в Габрово, която даже ще отвори врати съвсем скоро. Има и други сгради в България, изпълнени по този стандарт, но също, а това е единственото, което е сертифицирана. Сертифицирането става единствено от авторите, от органи към авторите на стандарта. И като един първи опит се оказа доста тежък процес това сертифициране. Дори се наложи да някои изпълнени неща да се поправят. И едно от нещата, които бяха подменени, беше рекуператорната секция в вентилационната инсталация, която колегите от Тангра доставиха друга рекуператорна секция, най-ефективната, която предлагат. И в крайна сметка, следствие на това и някои други подобрения, успяхме да постигнем резултатите. Само информативно ще кажа, че разходът за отопление на тази сграда годишно е 15 кВт-часа на квадратен метър, а пък на една детска градина, която стара, не ремонтирана, е порядъка на 150-200 и може би и над 200 кВт-часа на квадратен метър, а пък реновираните, както ги правят обикновено са последните години, са порядъка на 90-100, някъде там, кВт-часа на квадратен метър. Благодаря. И връщаме се до най-интересната гледна точка – финансирането. Колегите ви разказаха за това как се извършва технико-икономически анализ. Аз ще продължа с интересната част, където са парите. Разбира се, когато тръгна да се изпълняват такива мерки, има няколко варианта. Първият вариант е собствено финансиране от бюджета, който е отделен за реконструкция. Това е хубаво, защото избягват се забавения покрай съфинансиране от европрограми, може да се стартира веднага и се намалява времето за изпълнение на проект. Тоест, ако вие кажете, че искате да правите нещо такова и кажете, че ще ползвате собствения бюджет, много бързо успявате да изпълните мерките и да спестявате пари за енергия. Разбира се, най-апетитното е евросъфинансирането, приоритет на ОС 3, която ще стартира съвсем скоро, енергийна и ресурсна ефективност, се казва в новия програмен период. Преди беше енергийна ефективност и зелена икономика. Много от вас може би са чували за нея, познават я. Предстои наистина съвсем скоро откриване. При нея обаче има една малка точка, че е задължително пълно енергийно обследване. Това, за което колегата инженер Симеонов от ЕНЕФЕКТ ви разказа.
Фонд Козлодуй и норвежкия финансов механизъм на държавните учреждения е много добре познат. Много се доближава до съфинансирането по енергийна ефективност от европрограмите и там отново се изпълнява чрез пълен енергиен одит. И последния вариант, който не е толкова вариант за съфинансиране, колкото финансов инструмент, кредит от банка или кредит от фонд енергийна ефективност, където има множество нисколихвени кредити, които може да се използват при реновиране на инсталации. И разбира се, идваме до добрите практики, които обещахме. Това беше визията за бившата млечна индустрия Враца. Старо предприятие, съществувало от преди 1989 година, закупено от фирма българска, която произвежда LED осветление и електронни платки. И имаха желание по старата програма енергийна ефективност и зелена икономика, кандидатстваха, одобри им се проекта и започнахме с изпълняването на различни инсталации. Има изпълнена геотермия, използвайки енергията от земята. Има изпълнена въздушна термопомпа, използвайки енергията от околната среда. Климатични камери с рекуперация на енергия и с висока ефективност. И спестяват годишно 352 мегаватт часа от енергията за затопляне. Това е много важно. Аз съм много щастлив, защото предприятието вече работи и изглежда по този начин. Те също са щастливи, защото не дават едни излишни пари за енергия. Другия пример, който бих искал да ви дам, е едно заведение, което съществува от 1905 година в София. Много от вас, предполагам, го познават, ако не и всички. Бившия ресторант Ловен парк. Стара сграда, преди две години беше закупена от верига пицарии. Вътре има инсталирани наше производство, високоефективна енергоспестяща вентилация, за която ви казаха, че има инсталирана и в пасивната детска градина. И по този начин те спестяват до 86% от необходимата енергия за затопляне на пресния въздух. Вече е ремонтирано, всеки от вас може да го посети, може да се убеди. Освен, че е ужасно топло вътре през зимата, те спестяват 53 мегаватт часа от енергията им за отопление. Следващия добър пример. Бившия ресторант Черга. Наш домакин днес. Ресторант Друзя беше ремонтиран преди две години. На гърба зад стената зад мен има изпълнени инсталации с рекуперация на енергия. Има климатична камера, има климатична централа, която използва енергията от околната среда. По този начин спестяванията им излизат на 48 мегаватт часа годишно. Виждате го, всички сте влезли през фасадата. Вече година и половина работи заведението. Надявам се, че са доволни, след като бяха така добри да бъдат наш домакин днес. Последният проект, който завършихме, който предстои да бъде открит през месец април, известната зала 272. Тя стана известна преди две години покрай протестите на студентите и затварянето им вътре. Най-голямата зала, юридическия факултет. Преди студентите доста често зъзнеха вътре през зимата. Изпълнихме инсталация с рекуперация на енергия и с климатична камера с термопомпа. Използваме между 10 и 15% първична енергия, за да могат да получат 100% топлинна енергия. По този начин, например, месец, когато отвори залата във връзка с честване на 110 годишнината от създаването на юридическия факултет, студентите следващата зима ще могат да седят и да си решават тестовете на топло. След една година ще можем да кажем какви са техните спестявания от енергия. Аз очаквам, че ще бъдат доста хубави. И това са четирите примера, за които искахме да ви разкажем. Разбира се, когато се говори за един проект, оставихме най-зелената гледна точка накрая. Става дума за устойчиво развитие. Много често го чуваме. Вариантите, които ползваме за добив на първична енергия, винаги водят до замърсяване на околната среда. До момента други варианти май почти няма открити. Това замърсяване води до повишаване на заболеваемостта и алергиите, появяване на астма, особено сред младото поколение. Има много изследвания, че близо 80% от времето си ние прекарваме в затворени помещения. Дишайки мръсен въздух, ние започваме да страдаме. Искам да ви покажа шапката на Северния полюс през 79-та година и през 2012-та. Жълтата линия, която виждате, беше 79-та година. Това е, което е останало. Ние сме се погрижили заедно за това нещо. Тоест, ако ние инвестираме в една енергоспестяваща вентилация,
Няма да топлим пиленцата навънка, ще намалим вредните и парникови емисии, които изхвърляме от сградите. Същевременно ще спестяваме пари и ще се грижим за бъдещото поколение. Аз си мисля, че е един добър вариант. Спестявайки енергия, спестяваме пари, спасяваме и нашата планета. Това е което искахме днес да ви разкажем. Благодаря ви за това, че отделихте от времето си да бъдете тук. Сега сме готови да отговорим на всеки един на въпросите и след което ще ви поканим на малко по-весела час, на почаше вино. Колегите ми, които са на бара, ще могат да ви отговорят на отделни въпроси, които имате.